О, Гери, какво става, бе? Търся някакви винтаж дрехи и не мога да намеря нищо. Добре ли си? Все не си спала скоро. Една седмица. От една седмица не си спала? И кое ти отне толкова време? Просто ела да видиш. Ела. Моля се. Моля се. Какво да си купа? Това? Тигър? 150% полиестер? Това ли да си купа? Кажи ми, това ли да си купа? Къде ги гледаш тия неща? Панда Бай, Тему, OLX, Etsy. Гери, защо търсиш в тия сайтове? Буквално работиш в магазин за винтаж дрехи. В смисъл, ние, докато ти си цъкаш на компютъра една седмица, сколко заредихме 150 нови артикула. И за какво не са ми го казали това? Буквално беше тук през цялото време. Кога? Та наистина беше тук през цялото време. Гери.